Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, днеска денят е изключително интересен, защото на картата на военните действия имаме изключителен прогрес на страна на руските формирования в Покровско направление. Естествено, 4 населени пункта падат днеска и са под контрол на руснаците. Като част от много важните рубежи, които държаха Весел, в момента са вече под контрол на руснаците, което създава предпоставка, ние след малко ще я покажем на картата. Също така, днеска ще поговорим малко време, така се каже, за герои и за неизвестните бойци, които пишат историята в зоната на специалната военна операция. И така, нека обаче да преминем първо по картата на бойните действия, за да ви запозная с не, или пък да, или пък не, или пък не знам дали първо с картата, или първо нека да направим. Да, нека ще го направим по този начин. Ще започнем първо с ето тези герои, които са неизвестни, така да се каже, но тяхната история започна да се те започнаха да пишат история в това СВО и аз съм сигурен, че част от тях ще станат герои на Русия, защото това, което са направили в Малая Локня, е нещо изключително героическо. Може да ги преброите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 човека, скъпи приятели, поне аз така ги виждам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 човека, скъпи приятели, които забележете, които са спрели штурмът на 82-а бригада. Това са героите, които спряха 82-а бригада. Това са героите, благодарение на които 82-а бригада не можа да направи. Тези 11 човека успяха да спрат цяла бригада. 5000 човека. Една от най-добре въоружените натовски бригади, 82-а бригада, не можа да осъществи пробива си именно благодарение на тези храбри бойци. Ще разкажа историята и след малко, тъй като е много вълнуваща, но нека да започнем с кадрите, които Весело разпространяваше преди няколко дни и кичеше винци на победата именно с тези кадри. Виждате обстрели с мардари по някакви сгради, горят. Там беше описано нещо много бомбастично като заглавие и така нататък, и така нататък. Но, виждате, Весело, така, логото, слогана и така нататък. Но какво се оказва? Оказва се, че тази група, и забележете, това не са регулярни руски войници, това са мобилизанти. Тази група руски войници, която е била с цел да уплътнява Курската дъга, там позициите си, аз ако си спомняте, ви разправях, че целта на руснаците не е да го изградат плътна линия, да изградат отделни места, където хората да могат да наблюдават, да контролират линията. Та, тези войници успяват какво да направят? Успяват да влезат в затвора в Малая Локня. Сега ще ви го покажа. При атаката на Весело те успяват да се барикадират вътре в затвора. Ето го на картата, къде е и самият затвор. Ето е Малая Локня. Виждате, ето тук, зумваме картата после навътре и стигаме до ето този затвор. Сега, те първоначално не са били в затвора, нали, за да не го останем. Мардъра, това, което гледаме, което украинците разрушават с мардъра, са ето тези сгради. Тук сипат огън по тези сгради и се виждат как започват сградите да горят. Та, това е затвора, който затвор се дели на две секции. Външна секция, където започва цялата драма. Също Весело са сипали много бомби и снаряди вътре по тях. И вътрешна секция, която е вътре, по-навътре в затвора. Ето е вътрешната секция. Това, което в момента го виждате на картата, това е самата истина. И може да се каже, че тези момчета не са позволили на Весело да преминат през ето този район. И Весело, единственото нещо, което са правили е по този път на висока скорост да преминават. Нека само да увелича мишката, т.е. фулмастера.
по този път са успявали да преминат на висока скорост. Тези момчета са се барикадирали вътре в затвора и в продължение на 10 дни и повече от самата инвазия, когато се случва, тези момчета дават отпор и не позволяват на Весел да вземат контрол над затвора. Още повече, част от тези, които преминават, биват унищожавани. Голяма част от... Твърди се, че тези момчета са пряко виновни за унищожаване на над 50 военни бронирани джипа, които са се опитвали по някакъв начин да заобиколят района. Сега, ако зумним картата, ще видим има и тук долен път, който минава, и този път, който е по-високоскоростният. Но явно този долният път е нещо по-скоро, според мен, аз се си мисля, че е като ЖП, но най-вероятно покрай него са се опитвали да правят някакъв десант. Може пък, и аз да не съм разбрал правилно, не може бък път, ето по този долния път, който минава покрай затвора, покрай най-вероятно даже и така, аз гледах отдеве, това е долния път, това е горният високоскоростния път, по който Весо са опитали да направят атаките. След като са понесли огромни загуби в този район, защото тези момчета са успяли да се барикадират, Весо са опитали да направят алтернативен път от тук, но и тук са посрещнати именно от разчети на тези 11 бойци, просто не мога да си го представя, 11 бойци. След това Весело са успяли да изтеглят, т.е. са успяли, не са успяли да изтеглят, са успяли да стигнат малко по-нагоре и виждате с днескашна дата руските части успяват да си върнат контрол над населените места, няма толкова движение на Весело, отбити са, дори в момента се говори, че Малая Локня е изцяло контрол под контрол на руските части, което означава, че може би и това е под контрол на руснаците. Но това, което е важно, е, че този затвор в нито един момент не е паднала тази крепост и тези 11 храбри бойци са унищожили огромно количество натовска техника именно на това направление. Изключително храбри бойци, които са със сигурност ще вземат, според мен някои от тях може би ще вземат герой на Русия, а може и всичките. Ето ги отново, виждате ги, 11 момчета с двама само ранени, но толкова ранени, че те са могли да си вършат бойната задача. Най-вероятно някакви FPV дрончета и така нататък са направили конфликта. В общи линии това е изключително героична битка за тези момчета. Можем само да ги поздравим за успешната им работа. И на времето, когато ви казах, че руснаците са 600 човека, спряха няколко бригади долу на работинско направление, ето ви поредното доказателство, че руските войници наистина се раздават на максимум или поне тези, които участват в бойните действия. И така обаче, ние преминаваме към картата на бойните действия и понеже така и така сме на курс, фиксираме това, което днеска част от безумията, които продължават да се обясняват, но трябва да го обясним. Кръстно Октябрско е в момента под контрол на руснаците. Сега идвам отново да ви обясня за какво става въпрос, защото на мен ми писна от глупостите, но да кажем на този етап автора дава най-така картата, която бих искал да ползвам и затова продължавам да му я ползвам, ама може и скоро да се разделим с него, тъй като продължава да рисува глупости. И така, хайде да влезем вътре да разгледаме терена, за да ви кажа какво се вижда. Ето го едното блато, което е в тук, вижда се Кръсно Октябрск. Вижда се голямото блато, което е в този район с гора. След това на север се вижда много добре последващата гора. След това се вижда реката, която минава и се вижда следващото блато, което е от другата страна. То се личи много ясно. Чак тук излизат обработващите си земи, които също са леко блатистотинисти и се започва, ето тук вече се излиза на така нареченият баир, който започва руснаците баира. Иначе в общи линии отиваме на западното, виждате отново гора. Тоест, може да се каже, че ето целият този район, ще го нарисувам с зелено, екологичен цвят,
целият този район е едно огромно блато. И в центъра на това блато имаме населен пункт. И сега много хора казват, ето го, нали, днеска Весо казват, или тези картеджи казват, те взеха селото. Не бе, хора, те не взеха селото. Руснаците просто няма смисъл да го пазят това блато. Окей, искаш блато, влизаш в блатото, искаш гора и получаваш гора. Те се отиват от другата страна на твърдия терен, на хълмовете, които минават ето тук така в края на блатото, правят тези шикани. И в общи линии за пореден път моята теория, която се оказва, че не е теория, е истина, че руските формирования остават Украина в изключително неудобни позиции на курско направление. Иначе, като цяло, това, което може да си кажем, днеска се фиксира битка с руски групи, се фиксират битка ето тук в тази част на Леонидово. Руснаците са успяли да дойдат и да воюват до Леонидово, което за пореден път доказва моята теория, че има огромен буферна зона, сива зона, в която едните могат да влизат и другите могат да влизат спокойно и да си разменят удари. В общи линии това е, което исках да ви покажа, за да знаете, че ситуацията не е така, каквато е тук на картата. Ще следим с нетърпение оставащото време, какво ще се случи. Оттам отиваме на следващото изключително интересно и напрегнато положение за украинските части. И така, фиксираме вчерашният успех на Калинова. Вижда се, руснаците го взеха контрола на лесополосите и в момента, това, което го казваме със сигурност е, че руските части в момента напредват по този път и по тези лесополоси, като се говори за усилени действия върху този укрепа район, което показва, че пробива на руснаците е изключително голям и е от порядъка на километър, километър и половина, т.е. продължава този пробив. Калинова го фиксираме, че е взето. Следващото е Мемрик. Мемрик също още вчера бяха успешните действия, но днеска фиксираме взимане на населеният пункт и натиск, продължаващ натиск на руснаците по тази линия и по тази лесополоса върху тези укрепа райони. След малко ще продължим да философстваме на другата страна. Отиваме нагоре. И това, което днеска дойде като информация, че Михайловка паднала под пълен контрол на руснаците. И виждате с днескашна дата, руските части вече започват штурма на Селидово. Селидово в момента штурма се води от две посоки, от тази посока и от тази посока. Така че най-вероятно, може би, ще може тази, не знам дали ще се включат или ще тръгнат на някъде друге. Така че най-вероятно тази част от Селидово ще започне да влиза под руски контрол много скоро и нищо чудно утре сутринта да го видим под руски контрол. И така, Михайловка под контрол на руските части. Трети населен пункт. Маринивка също е под контрол на руските части. Картата на апдейтната малко преди да дойда се потвърждава, че руснаците са взели и Маринивка. Тоест, тук единството нещо, което не са взели руските части е ето този гробищен парк, който остава под контрол на ВСУ. За сега, може би, по-късно ще започнат работа и по него. Но като цяло фиксираме четвърто населено място под контрол на руската армия. Виждате, Теракорна тихо и кротко премина под контрол на руснаците в рамките на няма и 24 часа. Този Теракорн премина под контрол на руснаците. Новината обаче от днескашния ден тук е, че цялата Новогродиевка, зависи, минава вече под пълен контрол на руските формирования. И това, което можем да кажем, картата тук не е изправена правилно, но това, което можем да кажем е този терен, после слизаме надолу, този терен,
Момент, само да видим кой толкова държи да ни чуе. Весело продължават да затъват в блатото, наречено Курск. А пък руските формирования успяват да взимат все повече и повече територия от Покровско направление, Донецко, така да кажем. Просто ми забих за секунда. Какво да кажа друго? Ще кажа само няколко бързи стиха, щях да кажа. Няколко бързи неща. Оказва се, виждате, това, което го казахме още в началото на Курската епопея, оказва се, че наистина Весело има изключително голям глад за свежи формирования в това направление. И ако в началото на нападението може би 5, 6 до 7 бригади, които трябваше да бъдат резерв, бяха достатъчни, за да могат да спрат руснаците в добре укрепената линия, виждаме тези бригади бяха изтеглени, не знам откъде бяха изтеглени, но да кажем бяха взети и бяха засилени право в Курско направление, в изключително неудобен терен за украинските формирования. Та, ако тези бригади бяха се сложени тук, аз съм абсолютно сигурен, че хайде, ако не да спрат, то руснаците със сигурност нямаше да са вече в, на 2 км да чукат на Покровската врата. Нямаше дори да са и в, там, където са в момента в Торецка. Най-вероятно нямаше да падне и Нью-Йорк, все още щеше да се води битка за Нью-Йорк. Като цяло щеше да бъде един много агонистичен месец август и за руснаците, и за украинците. Доста дълъг и горещ месец. Но виждате, Весело с една непреднамерена стъпка успяха да сдадат голяма част от много важна укреп линия, която беше строена почти 10 години. Другото, което искам да кажа, в момента, ако трябва, по мои лични сметки, ако трябва в момента Весело да тръгне да спира това, което направиха руснаците, на тях ще има поне 2-3 бригади, които ще ги дадат само за да забавят атаката, и поне още едно 6-7 бригади, ако не и 7-8, така, повече бригади, за да могат да прекратят това нещо. Защото в момента тези 5-6 бригади, които бяха необходими за началото, в момента те няма да могат да спрат, защото вече чукат на Покровск. Следващото място, където могат да влезете, буквално да влезат в Покровск. Обаче ти като влезеш да се биеш за Покровск, това означава, че около Покровск всичко ще го оставиш, Което самият град вече не би решил толкова битката, колкото Авдиевка. Авдиевка беше решиваща битка, защото беше в покрайнините на Донецк и за руснаците беше изключително важно това нещо да удържи. Но в момента Покровск не е същото нещо. Руснаците могат да го изолират, така както изолираха на времето Мариупол, и да продължат нагоре и на север и на запад. Така че в общи линии тук за украинците ситуацията става изключително тежка и аз го виждам, че вече цената, която трябва да платят, за да спрат това, което правят руснаците, вече нараста на неимоверно големите 10-12 бригади, т.е. това са едно 50-60 хиляди човек, които украинците на този етап няма откъде да вземат, и то не говорим тук за някакви слаби бригади, просто да вземеш някакви хора мобилизанти, да миниш школата за една седмица и да ги пратиш на фронт. Тук говорим за бригади, така както бяха 82-а, 80-а, 92-а, 95-та бригада, добре подготвени бригади, които 71-а бригада, които в момента те ги баталясаха. Буквално те вкараха едни от най-добрите си бригади с едно от най-доброто си въоръжение. Не, че щяха, пак казвам, дали щяха да спрат руснаците, никой не знае. Но терена, на който щяха да ги посрещнат, щеше да е изключително изгоден за тях. И тези бригади щяха да свършат далеч по-добра работа, отколкото ако в момента докарат 12 бригади вътре в самия Покровск. Изключително безумно решение от страна на украинското ръководство. Виждате, горе 61-а, 80-та, 82-а бригада, почти унищожени, айде да ни кажа почти унищожени, но със сигурност загубили боеспособности, със сигурност отделни подразделения някъде съществуват, но техните, комуникация като бригади, абсурд. Самия факт, че 11 човека в някакъв затвор успяват да се барикадират и да спрат цяла бригада, показва тежкото положение за украинците в момента. Това, че бяха закарани 95-та и 92-та бригада,
още повече доказва теорията, че Весел в момента разполагат с, айде там да сложим две бригади, които бяха закарали 72-а и ако не се лъжа още беше една 125 или беше ли 150, сега в момента ми избяга тази трицифрената бригада, които са там за да копаят с лопатите и да се окопават и да създадат траншеи, които пък от друга страна руснаците разбиват с дронове. И пак казвам, не могат, те трябва да копаят в мека писъчлива почва, където е плитко във водата. Изключително тежко е завесило в момента там, но в крайна сметка това си е решение на Зеленски и на неговият генералитет да направят подобна безумна стъпка. Иначе днеска едно изключително голямо интервю пред медиите на Зеленски. Ето фрагмент от него. Аз ще го спра, за да може да има снимка. И това, което мога да кажа, няма да обръща внимание на цялото интервю, но вижте какво казва само за тези, на които ни им е ясно за какво става въпрос. И когато вие говорите някакви глупости и говорите за Курска област, трябва да сте наясно за следното нещо, което Зеленски днес го казва в интервю. Руските въоръжени сили контролират 27% от територията на Украина. Това го казва днеска Зеленски на самата тази пресконференция. 27%, една четвърт от Украина е под контрол на руските формирования. По принцип 42% от брутния вътрешен продукт на Украина от преди 2014 година е под контрол на руските части вече. Тоест, територията за 42%. Вие си направете сметка какво е 25%, мога да си ги сравните и с България, все едно, че някой да отнеме тази част от България и да каже ми хубаво действайте. Това е примерно да отнемат Бургаска и Варненска области и да кажат ми хубаво, българите оправите се без Бургаска и Варненска област. Изключително тежка картина, той не е скрит днеска. Друг е въпросът, че на това интервю участваше и самия Сирски. Аз сега кадри със сирски нямам, за което се извинявам, но просто кадрите не бяха подходящи, с неподходящи стикери. И така, това, което на това интервю беше, самият главнокомандващ на ВСУ каза в, как да кажа, в неправ текст, призна, че Украина е с провалена атака срещу Курска област и въпрос сега, задават му въпрос, доколко операцията в Курс помага за промяна на ситуацията в Покровск? Това е въпроса. Сирски отговори последния начин. Една от целите на курската операция беше именно да отклоним вражеските сили от посоката на Покровск. Врагът, съответно руснаците, разбра това и в момента той в момента продължава атаките си на Покровск. Тоест, отново казвам, не можем да кажем кой кого хвана в капана, при положение, че украинската страна сама признава, че тази акция е неуспешна. И аз предлагам на всички, които по един или по друг начин се фенчат на украинската страна, просто да пристанете. Самия Зеленски, самия Сирски днеска си казват, че това за тях е неуспех. Ами в общи линии това е което е от от днескашната пресконференция, която даде Зеленски и после Сирски. И така, нека обаче ние да преминем към нашия сет с малки новинки, само че тук е момента да ви помоля, скъпи приятели, ако ви харесва това, което правя и го намирате за полезно, бих се радвал да ме подкрепите. Как? Като харесвате видеоклиповете ми, каните приятели, разпространявате линкове, коментирате с мислени въпроси отдолу под темата. А също така и ако не сте абонирани, не забравяйте да се абонирате. Другото, което искам да кажа, преди да почнете да давате мнения, въпроси и така нататък, лошо няма, не казвам, че е лошо. Много голяма част от старите зрители по някой начин ги провокирате и те се шегуват. Канала е от една година. Сигурно вече имаме, не знам дали станаха 400 видеоклиповете или не. Не знам, може би към 400 видеоклипа имаме в канала. Хубаво е, ако сте по-нов зрител
наистина да влезете избирателно, да поразгледате няколко клипа. Хубаво е, препоръчвам ви. Има секция плейлист. В секция плейлист има две секции. Едната е с части като анализи, другата ми секция е с материали за F-16. Защо F-16 няма да е успешен в небето над Украина? Доста стари са материалите, са на повече от година. Може също така да влезете и да се запознаете с тези материали, за да можете да сте наясно, а не просто да влизате, питате някакви неща, казвате, че някакъв канал нещо били сте прочели при някакъв български анализатор колега и идвате и питате мене. Ами по-хубаво, уверете се, влезте, гледайте. За много от въпросите ние сме говорени като теми и хората, които са с мене по-дълго време, наистина сме говорили много варианти, разработвали сме ги и те по един или по друг начин се случват. Така че, наистина ви съветвам, влезте, изгледайте старите материали, които са поне в плейлистите, за да може и на вас да ви стане ясно на какво ниво е нашият скромен канал. Аз лично мисля, че съм най-добрият канал, който прави анализ на ситуацията от Украина и не само от Украина, но да кажем за другото в момента не съм толкова задълбочен, тъй като за мен всичките други конфликти, в момента в който този конфликт престане, всичките други конфликти ще е въпрос на време да се отрегулират. Именно за това и в момента това е, да кажем, главният горещ конфликт на планетата Земя и аз за това съм фокусиран върху него, защото там се кове много повече бъдещето на България, отколкото това, кой ще изберат като следващите избори. Това е факт, защото аз съм сигурен, че в момента, в който приключи специалната военна операция, много неща в Европа ще бъдат променени, а и не само в Европа. И така, преминаваме към малките новинки, които ни поднася днескашния ден. Американските наемници, участващи в атаката срещу Курск, обяви хаос в редиците на украинските въоръжени сили. Този боец е дал интервю за ABC News. Помолиха ни да отидем в Курск, в района на Курск, за да помогнем на снайперистка операция, т.е. на ДРГ-та. Но там сега е хаос. Всичко свърши с това, че ние не извършихме тази операция. Той също, този наемник, изразява загриженост за разпръснатите сили в региона на ВСУ. Тоест, това, което американския наемник казва, е, че в момента в този район е пълен хаос, украинците ни са с разпръснати сили. Да, ти американски наемник, само един въпрос, като какъв си бил в Курска област. Ти не отиди ли там да ги управляваш те? И какво да прави? Отиди, баталяса ги те войници, подведи ги, неспособен, тъй като ти си по натовски стандарти обучен, неспособен да влезеш да воюваш в новото време, нямаш подготовка, не си наясно какво правиш, отиваш изключително слаба, как да кажа, начин на провеждане на операции и ти после кажеш, ма аз съм разтревожен. Еми разтревожен си при положение, че толкова можеш. Защото това е, както казах, това, което гледаме, ние го гледахме и в предишните, и това е почерк на НАТО. А това означава за едно единствено нещо, че ако се наложи, не дай си Боже, някога България да спазва натовски държави да воюва, та армия, която имаме, дето мога ги събереш в една лопата, тази армия ще бъде разбита буквално за едно денонощие. Това е, което можем да си кажем право в очите. Право в очите. Аз съм силно притеснен, че българската армия е не боеспособна и не боеготовна. Тоест, за мен българската армия може най-много да се сбие с една-две футболни агитки и те зависи кои са футболните отбори, защото там може малко на кантар да станат нещата. В общи линии това е. Отиваме на следващото, на следващата малка новина. Тя е от Associated Press. Украина ще нанесе удари дълбоко в Руската федерация с новото си далекобойно оръжие, без да има разрешение от Запада. Това се казва в този материал. Говори се, че украинците са разработили планираща ракета безпилотник, която отива на 5-600 км, т.е. на 6-700 км обсег и която е доста по-добре от Атакамса, тъй като Атакамса е до 400 км, 400-420
Ето за това в момента украинците казват, че тази ракета е без компоновка и без неща, които да са от Запада, и спокойно, без да се притесняват, могат да бият по руска територия. Въпреки че сега ще прочетем един материал, те хората не мислят, някои хора така. Отиваме на следващият материал, който е от международната преса Forbes. Въоръжените сили на Украина формират нови механизирани бригади. И това показва, че Украина не очаква краят на военните действия с Русия в близко бъдеще. Изданието директно пише и за мобилизацията на украински бежанци в страните от НАТО. Създаването на нови бригади зависи от две неща – успешна мобилизация и чужда помощ. Сега, според анализаторите на изданието, всичко ще се започне наново. А и това, което искаме да кажем, е, че украинците намират свежи подкрепления, виждате, по този нехуманен за мен начин, но в крайна сметка това си е до огрезение на Запада, да им се изпращат хора от западните държави и да се пращат обратно на украинския фронт и тези хора да воюват, въпреки че са избягали от Украина. Изобщо интересна работа. Запада със сигурност ще налее малко техника, въпреки че те не спират да наливат и ефектът е нулев. Но като цяло виждате 100 и колко милиарда похарчиха Запада и Щатите и абсолютно никакъв ефект върху всичко това. 27% от Украина е под контрол на руските части. Украина ще даде на САЩ списък с цели за Руската федерация, които искат да порази с далекобойните си оръжия. Казват от изданието на Политико. За Киев това е последният опит да убеди Вашингтон да премахне ограничението върху доставките на оръжия, пише изданието. Ако Украина преди това е предоставила на Съединените щати някои от потенциалните си цели в Русия, тогава този списък трябва да бъде по-бързо насочен към Байден. В общи линии Ермак и Урумов пратуват другата седмица до Вашингтон, най-вероятно ще обсъждат именно този списък. Другата медия, която се изказва по този въпрос, Financial Times, тя пък излиза още по-напред в сини гради от тази информация, като казва, че Киев е предал на САЩ данни за целите, списък с данните за целите, които искат да удари с американските и западните оръжия. Като в статията се вписва, че става въпрос за складове, за горива, боеприпаси, командни контролни центрове, също така се говори, че искат разрешения за TACAMS и Storm Shadow, Scalpel, тъй като знаете, там има процесори, които са американски. В общи линии върви нагнетяването и върви извинението. Всичко това нещо, скъпи приятели, се прави с една единствена цел, а именно да се унивини атаката, която ще получат като разрешение ВСУ. И така, американските силози за ядрени ракети се нуждаят от модернизация, но решения няма да бъдат взети скоро. Цялата инфраструктура трябва да бъде преоборудвана, цитира Wall Street Journal, своите източници от Пентагона. Забавянето на модернизацията на наземните съоръжения и производството на ядрените оръжия отнема подкрепата от проекта за разходи на Пентагона да помагат на Украина и трябва разходите да скочат до небето. И сега слушайте за какво става въпрос. Пентагонът намаля прогнозните разходи за възстановяване на стотици силузи за ядрени ракети до 141 милиарда долара. Тоест, представете си за какво става въпрос. 141 милиарда. И сега слушайте което. Доскоро сумата беше с 30 милиарда в повече от оценката, която е дадена сега. Тоест, само до януари те са казали 171 милиарда, сега казват 141 милиарда. Еми, какво да кажа, аз повече някакво да казвам, те огромни милиарди, ако ни бяха отишли за Украина, в момента можеха да си отидат за модернизация на ядрената им инфраструктура на американците. Следващия кръг от новинки е свързан с Дуров. И така, това, което е интересно, се казва, че Макрон активно, по принцип, активно използва Телеграм, самият той. Това пише вестник Политико. Изданието пише, че приложението за криптиране съобщения се използва широко от политическите кръгове и медиите. Но особено популярно
сред привържениците на Макрон. Бивши депутат показва на Политико кореспонденция с френския президент за, в Телеграм от 26 август, когато Дуров вече бил в ареста. Часът на последното посещение на Макрон в месенджера е отбелязано със статус наскоро. Тоест, виждате, самият Макрон ползва канала, Телеграм канала, който самият Дуров е измислил интересно и любопитна новина. Нормално, все пак това е най-доброто приложение в момента и не случайно дори Илон Мъск завижда за това нещо. Но той днеска излезе с критика и поиска Макрон да обясни причините за задържането на Дуров. Буквално той написа, цитирайки поста на Макрон, който той се обяснява в Хикс, би било полезно за световното общество да научим подробности за причините за задържането му. Го тагна, така да се каже, Мъск с този коментар. Да видим дали на френски президент ще му стиска да излезе с коментар на този коментар. Иначе американският New York Times днес излиза с статия, че Телеграм става така, става, така да се каже, огнище за борба на свободното слово, след като Дуров беше арестуван. Тоест, Телеграм се припознава като наистина територия на свободното слово. В материала се казва, че случаят на предприемача няма прецедент. При това основателите на големите социални мрежи бяха привикани за разпити, но не и арестувани. Преди това, извинявам се. Европейските власти са увеличили натиска върху компаниите да се борят с дезинформацията, в кавички, отбелязва изданието. В същото време потребителите на Телеграм свързват ареста с Дуров, с цензура и, така да се каже, неправилно, неправомерно натиск от правителствата в Европейския съюз над приложението. Като цяло, X, бих казал, Телеграм на първо място и X на второ място са виновни за това цензура да няма. 900 милиона потребители вече ползват Телеграм. Горът милиард, за мен лично, наистина, пак казвам, Телеграм е номер едно информативна платформа. X в момента се опитва да прави нещо алтернативно на Телеграм. Там има и много хубави неща. Аз дори, да си го кажа честно, скъпи приятели, в един момент мисля, че най-вероятно ще посетя и, т.е. аз имам профил в X, ползвам го, нали, Елон Мъск и така нататък, но въпросът е друг, въпросът е, че най-вероятно ще изчакам малко тяхните стриминги да се подобрят, начина на стримване, и започвам наистина сериозно да обмислям да направим, активизирам и канала си там, и който иска може да си стане абонамент на X. Просто ще ни принудат. Но това е цената на истината и на свободата, е хората да могат да чуват и да знаят истината. Ами, в общи линии, скъпи приятели, това беше от мен за днескашната вечер. Надявам се да ви е харесало от днескашното издание. Сега ви пожелавам хубава, спокойна вечер. Чао-чао, мир във вашите домове. Ще се видим утре. Чао!